Здравейте, приятели! Целият днешен брой на Песни за душата ще посветим на 1 април. Знаете, това е денят на хумора и забавата. Още тук ще споделя с вас, че това е един от любимите празници на нашия екип, затова и тази година ще го отбележим подобаващо. Ще направим това с хумористични сценки и весели песни. Денят на шегата не е официален празник, но е спечелил широка популярност и се празнува като ден, в който много хора се шегуват и разказват забавни небивалици на своите приятели, семейство, учители, съседи и колеги. Обещавам ви, че днес ние от Песни за душата ще направим всичко възможно да усетите атмосферата на празника по подобаващ начин. Ако имате желание да се забавлявате, бъдете сигурни, че сте попаднали на точното място, в точният момент и, както още се казва, на точните хора. Започваме! Ей, Вервер, да ти разправям. Значи, оня ден, като водих с каруцата за дърва, значи толкова бързо подкарах коня, че и те дърветата покрай пътя ми се видява като плет. Ооо, шатя, то нищо не е то твойто. Аз вчера такъв остър завой взимах, че направо си видях задницата на каруцата. Не. Айде, бе! Да. Ей, Бербер, да не вземиш да ме порежиш сега. Нема, бе! Как ще те порежа, като не те вижда? Абе, Бербер, да те питам. Ти тука с доста хора общуваш, хотуваш, поназнаеваш туицак, луицак. Еми, кажи, като та сърбиноса, какво значи? О, я дед значи. Ще се ядосваш. Ами ако те сърби дясната ръка, какво означава? Е, пари ще вземеш, какво? Ам левия крак? Чакай, Елшат. Не ти от кога ли си се къпал? Ау! Какво направи, бе, бе? Ууу, треса ми ухото, какво ще прави сега, бе? То бе. И как що? Иното по-малко в другото. Иде това било, бе. Голяма работа. Попадава. Седни, сега ще резнем малко на другото и ще ги подравним и двете и ще изпочне наред. Същински рай, село Бреница, Синотара годиница, живота там е същински рай. О, Мариана, мой малка Мариана, аз ще те чакам чак до зори. О, Мариана, мой малка Мариана, аз ще те чакам чак до зори. Thank you.
пияни. А пък жените Лозя не брани. Мъжете там са вечно пияни. А пък жените Лозя не брани. О, Мариана, мълока Мариана, а ще те чакам чак до зори. О, Мариана, мълока Мариана, а ще те чакам чак до зори. Там са ангели небесни, а пък бащите са неизвестни. Децата там са ангели небесни, а пък бащите са неизвестни. О, Мариана, мой малка Мариана, а ще те чакам чак до зори. О, Мариана, мой малка Мариана, ще те чакам чак до зори. Я бяха щъркел и друга птица, не здобих свил си село Бреница. Да бяха щъркел и друга птица, не здобих свил си село Бреница. О, Мариана, мой малка Мариана, а ще те чакам чак до зори. О, Мариана, мой малка Мариана, а ще те чакам чак до зори. Добър ден. Дошъл съм за сакото ми. Готово ли? Готово ли? Готово. Моля. Моля, пробвайте тука. Абе, какво сте направил, бе? Левия ми ръкав е до лакта. А, няма страшно! Няма страшно! Как няма страшно? Сега ще го оправя. Сега ще го оправя. Малко наляво, малко наляво. А така, а така. Малко ръката на долу, тук ще изгъни легичко с ръката. Ляво! Да, ма десния ми ръка без 20 санта подолък. Сега! Наклонете се малко напред. Изпънете дясната ръка напред, така малко по-зажат варка. Лявата ръка назад. Изпънете задръж. Готово! Леле, видя ли го тоя? Сигурно е нещо болен. Но видя ли колко добре му е ушито секото? Родина, достоинството си ползи, не слезна при нози.
без него не може. Едина паш простите, му кепи парите. И хитро го поглеждам, без думи нареждам. Погледай байнокарно, гледай и му си късмета цепелина. На там замина, как град над мено, премина той. Как голяне, крещи Ирина, как се повдига, о Боже мой. Как бих желал, мол, на небо да съм аз, от восторг ще бъда света. Ах, цепелина, мечтал за мене, ще бъде той. С Ирина, що влегнат два мина, тя бързо се завива, покрива, заспива. А сутрин с миловки и сладки целувки, усмихнато я ползи нежно пасата с рефрен. Ах, цепелина, край тебе мина, къс граб над мено, те гледа той. Как голяме, крещи Ирина, как се повдига, о Боже мой. Дошъл съм за бръснене. Да! Да! Заправяйте. Заправяйте се, дете. Ще го бръснем. Ще го бръснем. Аз май вас някъде... Май съм ви виждал. Така. Ще бръснем. Май и друг път сте идвали тук при мене. Не, те бързо са ме от войната. Надявам се, че добре бръснете. Ма разбира се! Ма разбира се! Човека, който беше преди вас тук, беше толкова доволен, толкова доволен, че се върва да го обретва втори път. Между другото, ползвам бръснач. Ами... Разбира се, да, добре, няма проблем. Някои клиенти предпочитат да им сложи опойка. Вие ще желаете ли? А, не, мерси. Извинявам се. По-добре пак на война. Късно през нощта,
коства, като кадифе. И тази мелничка разказва днес на двете ми деца, на моите нощи до разсъмване. Не дед младостта, събурна обич посладена, с мирис на кафе и песен нежна ме докосва, като кадифе. Тигли-гили-гили-гили-гили, късно през нощта. Тигли-гили-гили-гили-гили, мелничка е там. Тигли-гили-гили-гили-гили, мирис на кафе. Тигли-гили-гили-гили-гили, като кадифе. Късно през нощта. Мелничка е там. Имаш ли роля сега, мила Терес? О, да. Дадоха ми роля в цирка. Изумително, Терес. И какво още играеш там? Играя с един уникален номер. Сама срещу лъвицата. Ах, и на те ли е страх? От какво да ме е страх? Аз играя лъвицата. Винаги съм се учудвала, Терес. Недоразумявам. Защо балерините играят на пръсти? Защо просто не вземат по-високи балерини? Да, наистина. А, мъчия къл. Скъпа Терес, утре ще ходиш ли на сватбата на Фигаро? О, не. Не ми се ходи на сватба. Мисля да изпратя честитка и цветя. На последното представление, на което бях, се чувствах ужасно. Седях на такова място, на което нито чувах, нито виждах. О, аз бях още по-зле. Мястото ми беше чудесно. И всичко виждах и чувах. Да, влез. Добър ден, дами. Добър ден. Заповядайте. Здравейте. Сега ще ви налея едно кафенце. О, благодаря, благодаря. Това е господин Штейн. Моят личен фотограф. Приятно ми е. Просто Терес. Май съм ви виждал някъде. Възможно е. В киното. В кое кино ходите? Мадмуазел Терес е известна артистка. Но вие, господин Штерио, сигурно ми носите фотосите. О, да, заповядайте. Много са хубави. Така е, защото господин Штерио има много хубав и скъп апарат. И вашето кафенце е много хубаво. Сигурно и вашето джезве е много скъпо. Ау! На тази хич не се харесвам. Като маймуна съм. Трябваше да помислите за това, преди да се фотографираш, скъпа ми Жанет. Ау! Ами на тази? Какво е това за мен въобще? Крава пасе трева. А къде е тревата? Кравата вече е изпасла всичко. А къде е кравата тогава? Ха! Да не е луда. Да седи там, където няма никаква трева. Да ви кажа честно, господин Штерио, не бих вкарала това в дома си. Аз също. Затова ги продавам. Хайде и мен да фотографирате, господин Штерио. С удоволствие, мадмуазел Терес.
Повдигни си малко брадичката. Хайде сега и другата. Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Добър ден. Добър ден. О, Митице, добър ден, Митица. Сега какво ще желаете? Слушай внимателно, Бербер. Днес искам да ме пострижеш отляво по-ниско, почти гол. Отдясно. Нека бъде по-дълго и да бъде на вълни. Ага. На врата, степени. А тук горе косата, отпред, искам да бъде така стърчаща във всичките посоки. Ага. А по средата, нека има дупка. Колкото 50 стотинки. Ага. Това е. Ама моля се бе, аз не мога така. Каквото ти? А. Каквото той? Не можеш. Не можеш, а? Не можеш! А миналия път! Как лъжа, бе? Ай,
балконче, за да спестя някое бонче, без бомбенце на главата, сал да сгодя на жената, без бомбенце на главата, сал да сгодя на жената. Нямам думи, нямам сила, нямам веч какво да крия, с нейните прищепки разни, портмонето ми изпразни, с нейните прищепки разни, портмонето ми изпразни. Като мен да не загази, но от брака всеки да се пази, като мен да не загази. Така приключваме за днес, приятели, с добро настроение от чутото и видяното. И за да е по-безболезнена раздялата ни, още сега давам обещание, че и следващата седмица в Песни за душата ще бъде забавно. Тогава ще ни гостува телевизионният журналист и поет Мирослав Дечев. За днес, довиждане! Ты не приспишь, ты не отдашь.